него, пръскали сме го с шприцки, изтъркали сме го почти цели без тази врата половината. Много гадно ми се вижда сянката. Шо е? Не вижда се какво да направим сега. Имаш, вижко, нямаш сянка да се притесняваш. Ти трябва да се притесняваш, ако аз нямам сянка. Днеска търкаме цял ден водно, нищо не сме изтъркали, всяка гледам. Ела да видим дали ще се вижда. И тук сега примерно, нали търсим ефекта да е гладък. Тук сега това дали се вижда как е къдрево. Ти сигурно по-отблизо трябва да снимаш, да го завъртиш на така този телефон. Тихо, да. Предполагам, че да гледате някакви хора, аз не съм професионален бояджия, никога не съм бил. Я кажи сега. Обяснявам защо се слага шприцките. Ето тук, виждате ли тези точки? Те са в длъбнатини. Това са от камъчета, ръждички разни имало. Така, те са изчистени, обработени са, за да не работи повече ръждата вътре в тях. И сега на пипане те не са вглъбнати, нито изпъкнали. Вътре в тях има шприцкит, колкото и да е малко, не знам дали може да се види на камерата. И тук вътре има шприцкит, мъничко, беличко. И този шприцкит просто прави всичко абсолютно равно. 360-400 е нормална шкурка за преди боя. Най-приятното е, че когато колата е суха, се вижда най-добре. Ето сега това е тази капка тук. И водата оплътнява малко надига и когато не е суха колата и не се хваща хубаво неравностите. Това сега потушавам. За да видим къде има проблеми. Ето още един пример. Ето тук. Дай малко този фотоапарат тук. Някой ако иска, мога да му обясня защо имам такива джанти. Не знам колко се вижда. Виждате ли какви са ми фланците? Затова имам такива джанти. Това са преходни фланци от 5 по 114,3 на 5 по 110. Обаче най-интересното е, че на тези фланци болтовете им са с ексцентрик и мога да слагам най-различни джанти от 5 по 98 до 5 по 120, мисля, че ще стане. Чао! Се включим май вече по-нататък. Когато ще е бяло и черно, никел почти няма да има, защото няма никела. Никел ще бъдат тези лайсни. Отзад на багажника, на вратата на багажника има една лайсна. Тук има две по-малки лайснички, едни завойченца. Броните може да са никел. Имаме никелови брони, но може да се направи експеримент и да ги направим черни. Не знам как ще изглеждат черни. Покажи гърнето отблизо. Това е гърне Yatrus Racing. Това е червено, обаче после нещо поизгоря от пържене. Така сега като няма слънце, е добре. Какво имаме? Спъкнало. Значи, който е работил тук върху този детайл, заслужава така и после удушаваш от кръшването. Чао! Чао, малък гаф с калника. Когато е готов, калника трябва да изглежда така, нали? Само че другия калник, вятъра го събори и му падна, спука му се кита, не знам защо спука. Аз мисля, че са скъсали заварките и сега изчистих кита и сега ще го прикапя на няколко места за по-сигурно с цел, за да знам, че няма да се спука пак. Любопитно ме е така. Ето може да видите.
Това са заварките. Заварките са през около 4 см. Този път не ги направих много начесто и може би затова се спука. Задният капак е готов. Престилката. Това калник, сега ще направя оня калник. Ето е бегачката. Ще намажа, ето тези елементи тук ще ги намажа с силикон, с полиуретан, за да уплътняват, нали, нещо като уплътнение, просто за да може да не влиза влага насам. Ето то се личи. Това тук са капки. Кал. Това съм го мазал с... Как беше? Първо е с епоксиден грунт двукомпонентен, после шприцкит отгоре. Просто за някакъв цвят. Даже нямаше нужда, но... това е преди 4 години съм го пръскал. Точно днеска, на днешната дата, преди 4 години, колата изглеждаше по подобен начин. Защото носих предните калници и престилката да ги песъкоструят и те направо ги съсипаха. Съсипаха ги и аз мога да кажа, че от това, което взех от тях, ги възстанових почти на 100%, което костваше адски много време и адски много труд, но все пак читави калници трудно се намират вече. И затова, понеже не бяха много хубави, и затова реших да им сложа тези вежди. Калниците сега ще изглеждат така. Боята е правим с този компресор. 50 литра. Това е единия пистолет за боядисване, другия пистолет за боядисване е някакъв китаец за 30 лева от руския пазар. Тук си имаме руски пазар, на който няма руснаци от години. И така, две нови брони. Старите мога да ви покажа най-лошата броня, която може да види човек в днешно време. Аз не знам колко може да се види. Значи този никел, може само да видите колко е надигнато. Ужасно е това, ужасно просто. И мисля да играе един флекс, да я китосам и да я боядисам черна. Както дръжките са черни. И така. Продължаваме да бачкаме. Пък ви правете каквото искате. Ето ги дръжките. Адски прашни са в момента, но дръжките ще бъдат черен мат, както и доста други детайли по колата ще бъдат черен мат. Черен мат, първо на тези никела им беше заминал, значи ники ще останат само лайсните на страничните стъкла, двете брони, перата на чистачките, т.е. друго не се сещам. И на багажника отзад на задния капак лайсната и там около стоповете лайсните. Това ще бъде никела по тази кола. Отстрани ще видим как ще направим. Ето оригиналната боя. Това е държачите на задната броня. Може да видите перестройката, как им е бала майката. Всъщност перестройката развали доста неща. Това е оскъден материал и последвала ръжда. Тая ръжда е... Интересното е, че тя до някъде ръждясва и после се запечата, до това няма изгниване. 3 мм, какво да говорим за останалите джаджи. Какво става, бе? И така, приятели, още взето чакам да отихне малко времето, да не духа толкова много и почвам да боядисвам по-малко по малко. Тук ето как се получават нещата. Значи първо облепяте там, където ще работите. Целта е да не пръска разни заварки на разни места, да шприцвате целият акаунт много, е някакво абсурдно. Ето тук сега съм го наплёкал. Една идея по-начесто и това ако вече не издържи, не знам. Но не, че има кой знае какво да държи. Сега ще му ударя една шкурчица. Някаква там 120 примерно. Един ръждопреобразовател. Защото там сега в момента веднага почва да се окислява и да ръждясва. И утре
Ще го китна, ще го изчакам да изсъхне. Ще му ударя един фин кит, ще му ударя после един шприц и сме готови. Това е моето решение, не знам дали така се прави. Но аз нямам друг избор, освен да правя така. Така че... Ай, до после. Това е навика. Само на тавана. Трябва да бъде самикално. Майко, леле. Да? Ако искаш ще влезе.